е вариативно, доколкото включва в себе си всякакви форми на съответствие между модел и копие. То може да бъде пълно сходство, но всъщност дали такова е възможно, особено преди наличието на фотографски образ, може да бъде средно пълно, непълно, привидно, изцяло въобразено. Така и сравненията Луомир се градят върху различни нива на близост между отделните елементи в тях. Някакво директно сходство винаги би следвало да се открие, но то е прилика, повторение, копиране обикновено в детайлите, докато целостта на образите и ситуациите, които се сравняват, често би могла да създаде впечатлението по-скоро за противоположност, отколкото за сходство. Вероятно, поетическото въздействие в тези случаи се постига именно благодарение на контраста. Изцяло несходни обекти на пръв поглед произвеждат действие и въздействие, което е много сходно. Разбира се, ако искаме да задържим Омир далеч от подражателната проблематика, можем да кажем вероятно, че всички негови сравнения са негови. Те описват пасивно едно сходство, което е видимо само за описващия го, или поне, ако не е ясно видимо, му се привиждам, но изобщо не е задължително носителите на това сходство дори да подозират за него. Тоест, докато не се тематизира самият подражателен акт, както постоянно от своя страна прави Платон, не можем да говорим за съзнателно следване на образец, модел, пример. Като тук се включват и случаите, когато подобно следване се осъществява дори неосъзнато, както е в детството, но отново образецът се има предвид, когато се пресъздава нещо сходно с него. А в света на Омировите сравнения и заради посочения по-горе чест контраст в някакъв общ план между елементите на сравнението, понякога съдържанието на съответното сравнение изглежда действително основно като гениално хрумване на епическия поет, а не като описание, по-малко или повече талантливо на някое логично и естествено подражание. По някакъв начин това са предмиметични форми, които предхождат поне рефлексията върху себе си и само напипват кое с какво и защо е свързано и сравнимо. Нека разгледаме накратко няколко сравнения. Пример, до някъде случайен, до някъде не съвсем, но във всеки случай не е единствен и не ключов. Тук ще бъде 18-та песен на Илиада. Песента, в която Ахил научава за смъртта на Патрокъл, майка му страда заедно с него, но и успява да се стегне и да му поръча нови доспехи от Хефест. С приключването на тяхната изработка на доспехите завършва и песента. Научил превратните за него новини, които изцяло променят жизнения модел, който следва за момента, Ахил изглежда по този начин. Цитирам в превода на Александър Милев и Блага Димитров. А пък любимецът Зевсов Ахил се изправи. Атина между богини богиня му метна редсниста егида, връз раменете и в миг увенча му главата с облак златен. От него лъчисто запали тя пламък сияещ. Както към етера дим се издига от град, разположен нейде на остров далечен, обграждан от вражи войници, целият ден се сражават мъжете от градските кули в битка жестока, но щом светлозарното слънце залезе, лумват сигнални огньове и блясък високо се пръскам, за да го видят съседи, които със своите леки кораби бързо на помощ да се притекат в бедата. Тъй зарево от главата Ахилова стигна Ефира. Богато и на пръв поглед объркано дори, може би, е това сравнение. Коментираме го накратко. Дали Ахил тук търси помощ, за да отмъсти за Патрокъл, не е ли по-скоро градът, който очаква помощ, паралелен на общността на гръцката войска, която още очаква помощ от Ахил? Или акцентът е само върху промяната на онова, което се вижда, и онова, което се изпраща като сигнал през деня и нощта? Различните ситуации и контексти, които от герой като Ахил изискват и различна реакция, но при всяка възможна негова позиция величавостта му се пази. Няколко стиха по-надолу Ахил и проговаря, надава рев. Както е ясен и мощен звукът на тръбата военна, на врагове душегубци, които град крепост обсаждат, тъй беше ясен и мощен тогава вихът на Ахила.
Ето това следващо сравнение е доста нетипично заради краткостта си, но затова пък по-ясно за модерния читател и по-директно подражателно. То е толкова кратко, вероятно и по технически причини, поради позицията си само няколко стиха след горното по-пространно, по-типично, но и също така по-абстрактно и миметично сравнение. И въпреки това и в него, в второто, е описана една ситуация по-широка, отколкото изисква простата аналогия между един звук и друг звук. Затова отново се създава очакване у слушателя или читателя, че аналогиите са повече и че приликата и подражанието имат невидими и допълнителни пластове и аспекти, сред които не можем да пропуснем и обърнатостта на образите. Защо не просто с тръба, а с вражеска тръба е сравнен гласът на Ахил. За него в този момент всички останали хора, зверове и звукове са враждебни, или пък така просто, звуково и психологически, се засилва внушението за страховитостта на тоновете, които излизат от човешката уста. Малко по-нататък виждаме, или по-точно чуваме, как звучи гласът на героя, когато той стига и до самия труп на своя любим приятел. Първи синът на Пелея подхвана ридание гръмко, върху града на другаря си сложил ръце мъжелюбно. Стенеше страшно, подобно на хубавогрива лавица, след като нейните малки ловец е отмъкнал далече. Късно лавицата идва и скръпи и разкъсва сърцето, скита из горски усои и търси следи от ловеца, нейде дано го намери, че яростен бяс я владее. В този случай сравнението най-напред е отново с звуков характер. Стенанието на Ахил е подобно на, подражава на и все едно възпроизвежда реда на лавицата. Не само звуковият ефект е сходен, тук е на лице аналогия между множество елементи в ситуацията. Отнето е близко същество, виновникът за това е известен, но трябва да бъде открит, за да бъде наказан, а безсъд на опечаления смирен. При пръв прочит основната разлика е в това, че Ахил е универсален пример за герой и за мъжественост, а неговото стенание е сравнено с това на лавицата, все пак женски персонаж. От тук, може би това е намек за неестествеността на подобно подражание, както и за това, че в подобни ситуации дори герой като Ахил излиза извън своята мъжествена роля, което би било критикувано от Платон и заприличва на майка, скърбяща за отмъкнатите й малки. Но това от друга страна е все признат модел за много силна скръб, така че по-абстрактно, може би основният паралел тогава е между силата на изпитваното чувство, макар то да се изпитва веднъж от човек, дори такъв с полубожествен произход, а друг път от животно, макар и царствен звяр. От друга страна, оригиналният текст не е достатъчно ясен относно това дали за лъв или за лавица става дума. И точно затова може би е смущаващо, когато в превода четем за гривата на лавицата, каквато тя не би трябвало да има. А може би принципно сравненията при Омир се явяват тогава тяхната функционалност е най-силна, когато ситуацията е извънредна, необичайна, води до размиване на точните очертания на нечия природа. Извънредна и за двете страни, и за Ахил, и за лъва Хермафродит. И всъщност, може би точно по линията на тази извънредност, Омировите сравнения все пак доста се отличават от мимесиса в неговия по-късен и по-традиционен смисъл, който предполага възможността едно копиране или едно изобразяване да поведе след себе си следващи. Т.е. новото копие автоматично почти придобива моделен и моделиращ характер. И това всъщност е много силен акцент в Платоновата политическа употреба на мимесиса. Докато в епоса сравнението е някакво уникално и единично, въпреки че отделни сравнения формулно се повтарят и застъпват частично с други, но това е сравнително рядко. Ахил принципно ще стене всеки път неподражаемо и следващото негово стенание ще прилича на стенанието на друго животно или на бученето на друг вихър. А всяко по-специализирано изследване на отношенията между Омир и Платон, или по-точно на отношението на Платон към Омир, по линията на подражателната проблематика, отчитам,
че именно и само той, подвържателният дискурс в епоса, доближаващ епоса до драмата, е експлицитно критикуван, основно в трета книга на Държавата, а не епосът като цяло. Тогава не буди ли всъщност очудване и объркване дори фактът, че сам Платон в зрелите си години като че ли избира за своите собствени диалогични текстове по-драматургичния текстови сценарий и почти се отказва от диалога преразказ, от диегетичния диалог. Винаги до момента съм била склонна да придавам на тези метадиалогични изказвания на Платон по-незначителна роля, да подчертавам, че те се отнасят най-вече до диалога, в чието рамки са произнесени, но не омаловажават по-ранните преразказани произведения, които си имат свой контекст и свои диалогични ситуационни рамки и персонажни структури. Сега обаче ми се иска да използвам това решение на Платон в подкрепа на Омир. Възможно е в един момент, до който не е доживял обаче, Платон да би се отказал и от тази своя критика към Омир, отнасяща се до организацията на неговите текстове. Както за Платоновия диалог е особено важно кой е от персонажите и съответно дали има такъв, който да може да преразкаже диалогичната ситуация, както тя заслужава, така и в основата на Платоновата критика към драмата, като директно подражание, мисля, че лежи въпросът кой е актьорът, на кого той може да се преобрази и като способности, и като допустимост на образа, който се пресъздава, и още кой е реципиентът, който се наслаждава или покварява от съответното подражание. Затова на първо време е по-безопасно да се разказва и обяснява повече. Но иска ми се акцент наистина да спре да бъде негативизмът, който е и до някъде нелогичен, при положение, че самият Омир и целият негов текст е постоянен модел, постоянен и буен извор за всякакви подражания и заемки. И ако по-строго погледнем на това заемане, на това черпене като извор от Омировия епос, то все пак трябва да признаем, че често такова ползване е доста статично и изворовецко, а това ще бъде повторено и нататък. Тоест, някой някога е казал това по този въпрос, споменал е онова племе и онази река и тъй нататък. Тоест, не се следва създаването на огромната цялост, модел за цял свят на самия епос. А това от своя страна води и до момента с неподражаемостта на такива мощни моделиращи системи, след момента на първичното им създаване и отразяване в тях на цялостния свят. Ето как от 18-та песен на Илиада обаче, преди да се разколебае поетичната вяра в подобни мащабни подражателни проекти, 18-та песен, вече привлечена като извор на Омирови сравнения, се описва едно подобно и подробно създаване по подражание на цялостен свят. Става дума за известното описание на изобразеното върху новия щит на Ахил, изготвен от Хефест, т.е. от един бог. Описано всъщност като описание на самото създаване на щита. Чудесен пример за силата на изкуството, което не само може да създава доста точни подобия на онова, което изобразява, но и прави така, че изобразеното да оживява. Пропускаме описанието на инструментите на божествения ковач, преминаваме към самите изображения. И така, в средата, в центъра и най-напред са изобразени природните обекти, около които живеят хора, а понякога се отбиват и богове. Земя, море, небе, звезди. Край тях са представени или дори просто поставени, както по-делово съобщава на места Омировият текст, два града и множество събития, случващи се в тях. Тук именно границата между статично описание и изреждане на динамиката на отделните действия се губи, все едно всичко описано оживява, както вече бе казано. После представи два града цветущи с жители смъртни. Град А е обобщеният образ на градския мирен живот. Първо се описва сватба, после разрешаване на съдебен спор. Като пример за това оживяване, нека зачетем втората ситуация. Тъжба решават и спорят двамина за кръвния откуп.
Първият казва, че той е платил за убития вече, вторият пък се заклева, че нищо не е получавал. Двамата искат пред съд да решат със свидетели спора. Хора от две страни викат, за всеки един се застъпват. Аглашатай